Сега това е любимото ми репетиционно студио. Без музика? Но с нашите страхотни гласове и без Фреди да ни диша във врата. Да, така е. Точно така, Драбусък. Не обичам да те гледам напрегната. Не съм напрегната. Само съм леко разстроена. Почувствах се глупаво, като научих, че Камила се е явила на прослушването. Не го прави на въпрос. Виж, тя ми е приятелка и знае колко много мразя да... Отново се напрегна, а това е зле за хип-хопа. Виж, хип-хопът не е само пеене. Трябва да вложиш цялото си тяло в него. Ето. Коленете леко свити. Концентрирай се. Не ме гледай, само затвори очи и ме следвай. Да, вижи горната част на тялото. Аз ще водя. Ти си талант. Само изпразни ума си и се остави на музиката. From the flames in the dust came a man like me. Only wanted sympathy. Had a big, big heart, but the world had grief. Many were the people in need. So he fought and he fought all these enemies. Just to make a place to be. With all his friends as one big team. Calling in a family. Yeah. So brave, so tough. Don't hate, spread love. The way is up, yeah. That's the way to win, to win. That's the way to win, to win. That's the way to win, to win. All day, all night, go hard, yeah. That's the way to win, to win. Бяхме в парка и нямаше музика, но беше вълшебно. Изглеждаш ентусиазирана. Васло вие, че не е само заради таланта на Роб. Пени, аз съм ти приятелка, не те съдя. Да, знам, просто не разбирам откъде дойде всичко това. Аз имам чувства към Роб. Чувства като? Не знам. Може би, защото Себ го няма толкова отдавна, а всичко останало продължава. Това не помага. Е, сигурна съм, че турнето е много тежко. Но каза ли му честно, че имаш нужда да е тук? Горе-долу, но той винаги се разсейва. Докато Роб е тук до мен. Да, разбирам. Не знаех, че е така чувствителен. Да, малко е недодяла на пръв поглед. А относно външния вид, не се облича като Сет, но е много искрено момче. Това е такъв емоционален хаос. Трябва ли да се тревожа? Не, не мисля. Обаче така стана с Ники Клеер и смени майка. Но дори не знам дали е сериозно. Препоръчвам само да разбереш какви са истинските ти чувства. Хей, защо Пиколо говори на френски? Здравей, Ками. Готова ли си да пееш с Мартин? Не, дори не сме репетирали още. Всъщност, това е съвсем ново за мен. И то. Знаеш, винаги е хубаво да изпробваш уменията си с нещо различно. Не мислиш ли, Пени? Трябва да влизаме в час. Пени! Искам да знаеш. Разчитай на мен, ако се нуждаеш от нещо. Благодаря. Прочетох за майка ти. Сигурно е било шокиращо да я видиш така. Да, но се радвам, че се прибра. Тя ще се възстанови бързо. Разбира се. Но погледни от добрата страна. Вече няма да трябва да пътува по света за концерти, както преди. Трудно е било да растеш с майка, която вечно я няма. Майка ми винаги е успявала да присъства в живота ми. Много е мило колко си и предана. Сега разбирам защо пренебрегна шоуто и училище, за да й помагаш. Всички имаме приоритети, Марта. Трябва отново да излезем да пием смути. Съжалявам, много съм заед с училището сега и трябва да репетирам с Том. Но ти трябва време за почивка и много ще се радвам да се помотаем заедно. Добре, виж сега, може да съм оставил грешно впечатление, но не искам да имам връзка с теб. Ясно? Аз и ти не мога да си представя откъде ти е хрумнало. Не ме вълнуваш по този начин. Добре, добре. Както и да е, искам да знаеш, че не ми хареса как говореше там на Пени. Само се опитвах да съм мила. Не беше. И животът не е само конкуренция, Марта. Преди време тук имаше момиче, което мислеше само за победата.
И никога не беше щастлива. Помисли върху това.